Шефки, защо така сега ме прекъсна? Защото един от вас отзад дърпа фасове. Кой дърпа фасове? Да, добре, давай, айде. Дай пак от начало. Начало ли? Daddy! Здравей. Здравей! Как се казваш и за какво си номиниран? Аз съм Георги, казват ми Гого и съм номиниран за Кайзер. Аз съм Траян, от 11-ти клас съм номиниран за Кайзер. Аз съм Свест и съм номиниран за Кайзер. Момчил Трайков, номиниран съм за Кайзер на немската. Аз съм Калян и съм номиниран за Кайзер на немската. Аз съм Николай Гетов и съм номиниран за Крал на бала. Аз съм от по-влиятелните личности на випуска, защото има много хора, които аз не ги знам кои са, обаче те ме знаят мене кой съм. Това според мен е доста важно. Има хора, които така следват ме, имаме общи мисли, общи интереси, европейско-български елит, например. Така че има такива хора, да. И не съм неприятна личност. Добре, тогава защо сте номинирани? Защото съм червен. И което лишава от конкуренцията? Чарам. Със сигурност мога да кажа, че съм от по-влиятелните личности в немската, със сигурност със закъсненията си влияе негативно, но иначе пръскам доброта навсякъде. Браво, момчил. Изключително много влияе на всички, като им се усмихвам, като ги дарявам с любов и като ги събирам на реденка. Имаш ли антураж или дясна ръка? Дясната ми ръка със сигурност е номинираната за Кайзер Теодора Първанова. Винаги и завинаги. И какво правиш с твоята дясна ръка? Най-често. Не дава да кажете и съжалявам. Значи имам антураж, да. Европейско-български елит. Това е най-сериозният мъжки синдикат във Випуска. Имам две десни ръце. Това са Кристиян и Христо, моите братчета, гаджета. Имам си, това е Надя Александрова от 11-ти ад, тя ми е дясната ръка. А иначе си имам и една друга, която тежи като Q7. Добре, имаш ли си царица с кралица? Имам си три царици, две от тях вече ги изброих, Христо и Криската, а третата царица е там отзад и ме гледа. Ти и да ми махаш. Кралица си нямам, но ако някой иска да ми е кралица, Гого 9 Ж, 406 стая първа смяна. Коя тя? Не. Няма да споделиш. Може Добре. да питате жълтите вестници. Интересно. Да, имам кралица, даже сега ще ви покажа снимка. Грешна снимка, съжалявам. Да. Нямам кралица, но винаги може да се направи един конкурс, да се наредат 5, 10, 20 момичета и съответно да се види коя е достойна. Да заповядат. Как печелиш масите? Нямам идея. Как печелиш масите? За комуникация. Определено с бесни кючеци и малко пиене, ама това е. Как печелиш масите? Кои маси? Масите. Хората. Масата, обществото. Да. С добро настроение, спокойство, доверие. Печеля ги с клюки, защото е така хода пусна някоя клюкичка и те веднага си мислят, че съм техен човек. Принципа разделя и владей прилагаш ли го или имаш друг начин? Не, не прилагам този. Значи вижте какво, ние сме равни, няма владетел. Просто, да кажем, че въжи. Интересно. По принцип разделям субстанциите и ги разделям на хората, за да владеем положението. Браво. Разделя и владей въжи ли за теб? С 30 сантиметров. Може да го кътнем това. С какво си по-добър от конкуренцията? С това, че съм 9-ти клас. На 12 клас съм и смятам, че е редно най-накрая аз да спечеля някаква сега титла. И Сило, Гетов, призовавам те на бой. Като започнем от външен вид, власт, пари, нали, аз по принцип даже не виждам смисъл да ме сравняват с който и да е, ама... Стратегия ли е, че не искаш да споделиш? Каквото и да е ли? Да. Значи вижте какво. Аз каквото искам да споделя, съм го споделил и го споделям всеки ден.
Интересно. Ма сигурно, що па не с всички? Значи ние може да си го направим едно семейство, така голямо, като аз един султан мога да бъда. С много жени. Тоест предвиждаш харем. Примерно. Да, може немската да направим на един харем, огромен харем. И във всяка стая ще сложим наргилета с барбарончета. Какво можеш да предложиш на твоите поданици? Първо мога да предложа, че аз подници няма да имам. Ако стана кайзер, всички ще са ми приятели. И какво да им предложа? Че с баба ми ще печем бисквитки всяка седмица и ще ви ги даваме. Имам предложение да се смени лавката с една скара, сръбска скара, която да се предлага с бира. Да, ще легализираме пиенето на бира и пушенето в училище, като ще се направят специални стаи за пушачите и ще звучи сръбско в училището. Да се мобилизираме и най-сетне да направим лостове в училището. Какво можеш ти да предложиш на твоите поданици? Ще ги черпя банчо. Да са себе си, да се забавляват, да се усмихват, защото живота е прекалено кратък да си пълним главата с лоши мисли. Не ти какво ще предложиш на тях? Това ще им предложат, да мислят позитивно. Ами като за начало бих махнал решетките от прозорците, бих пребоядисал цялата сграда. Бих променил да направим лостове. Първо. Второ, да се оправи мазилката. Трето, общия кенеф на втория етаж да се премахне. И Защо? Защото общия кенеф е една пародия. Значи, не може момичета и момчета да ходят в един кенеф. Тая учителска туалетна трябва да се разкара. Интересно. Много неща, ама да кажем туалетната е на втория етаж. Ако можеш да промениш нещо в немската, освен скарата, какво би било? Кът, добре. Окей. Кът! Не може така. Кът! Значи ще съборя това подобие на физкултурен салон, заедно с съблекалните, миришещи всяка година все по-зле и по-зле. Деца тенис майстор отвънка да направят един паркинг, все пак след скоро краля получава свидетелство за управление на МПС и трябва да спира някъде своята караска. И последно, какво е твоето послание към поданиците? Значи, към 8-ми клас научете немски, защото това е най-важното нещо в даскало. И от 9-ти клас нагоре, ако знаете немски, не дейте да учите. Ако не сте го научили в 8-ми клас, така и така няма го научите. Гледайте си кефа, не се занимайте с даскал, защото има много по-важни неща. Така че мога да ви пожелая всичко хубаво. Учете, не прекалявайте, пийте, не предозирайте и Това, което казах преди малко, да са себе си, да не се преструват в немската на хора, които не са, да се усмихват, да се забавляват, да са широко скроени, отворени и това. Но трябва специално да благодаря на Даниела от 10-ти Е и на Стефани от 9-ти Ж, че ми помогнаха за кампанията. Да, интересен въпрос. По-силно. Чай да измисля отговор. имам корона, но материалното не е важно, защото е важно какво е в сърцето. Той е Левски.